Мезотерапията на коса представлява процедура, при която се използват коктейли с различни активни съставки, витамини, аминокиселини, минерали, хиалуронова киселина и други, които се инжектират директно в скалпа. Целта на процедурата е да стимулира растежа на косата, да подобри състоянието на космените фоликули и да уплътни и възстанови косата. Мезотерапията осигурява интензивно подхранване на кожата на скалпа, като доставя всички необходими хранителни вещества директно в дермата. При какви проблеми може да се прилага мезотерапията за коса? Мезотерапията за коса може да бъде ефективна при редица проблеми, свързани с косопада и здравето на нашата коса, като например андрогенен косопад, мъжки или женски тип. Това е една от най-честите причини за косопад при мъжете и жените. Мезотерапията може да забави процесите на оплешивяване и да стимулира растежа на нова коса. Намалената плътност на косата. Ако косата изглежда тънка, слаба, мезотерапията може да стимулира фоликулите и да произвеждат по-здрава и по-плътна коса. На трето място, дифузния косопад. Това е тип косопад, при който косата започва да пада равномерно. Мезотерапията може да укрепи космените фоликули и да стимулира растежа на нова коса. Стресът или хормоналните проблеми пък са друга причина. Косопадът, причинен от стрес или хормонални проблеми, например след бременност или по време на менопауза, може да бъде облегчен чрез мезотерапия, която да подобри микроциркулацията в скалпа и да укрепи косата. Косопад след прием на лекарства, след инфекции, след стриктни диети, приема на медикаменти или след тежки заболявания, косата може да започне да пада. Мезотерапията помага да се възстанови нормалния растеж на косата чрез подхранване на космените фоликули. Проблеми с състоянието на скалпа, ако скалпа е сух, лющещ се или дразнеш, мезотерапията може да помогне за възстановяване на хидратацията и здравето, което да съдейства за подобряване на растежа на косата. Превантивно също може да се инжектира, за да се предпази косата и да се възстанови, примерно ако има някакъв лек косопад или сезонен. Какво представлява процедурата? Процедурата с мезотерапия на коса обикновено включва следните стъпки. На първо място консултация. След преглед с трихоскоп и преценка на състоянието на скалпа се обсъждат всички възможни съвети и лечения, които дават най-добри резултати спрямо индивидуалните нужди на пациента. След това се разясняват всички стъпки, какъв ще бъде желания ефект от предстоящата процедура, както и се обсъждат очаквани резултати. След пристъпване към процедурата, скалпа се почиства и дезинфекцира. Може да се нанесе и локален анестетик, за да се намали дискомфортът по време на инжектиране. Инжектира се мезококтейл с помощта на много финна игла. Специалният коктейл от хиалуронова киселина, витамини, минерали и аминокиселини се инжектира в дермата около космените фоликули. След инжектиране може да има леко зачервяване и чувствителност в третираната зона, но тези симптоми обикновено отшумяват след няколко часа. Резултатите от мезотерапията се проявяват няколко седмици или месеци в зависимост от степента на проблемите. Повечето пациенти започват да забелязват ефект след 3-4 седмици. Процедурата помага за подобряване на плътността на косата, укрепване на космените фоликули и спиране на косопада. Често са необходими между 4 и 6 процедури, които се правят в интервали от 2 до 4 седмици. За поддържане на резултатите се препоръчва да се правят 2-3 процедури годишно. Тази терапия е отличен избор за пациенти, които искат да спрат косопада и възстановят косата си.